Здравейте, тук сме с играча на Рапидо Христо Владимиров. Здравей, доста лошо загуба, девитърна играта в началото. Какво е твоето обяснение? Здравей. Здрасти, първо. От мене, след такъв матч се говори трудно. Какво да кажа? Още самото начало тръгна лошо матча. Оттам нататък не можахме да се върнем някакси, просто не се получи. Доволни ли сте от това? Винаги когато паш тези точки е кофти. Да, доволни ли сте от това ваше представяне на турнира? По принцип, представянето. Добре, ще се абстрахираме от сегашния матч. Мисля, че няма какво да съжаляваме. Какво ще работите най-вече за бъдеще? Ще да изчистите някои грешки? Благодаря за хубавия въпрос. Ако говорим сериозно, грешки ни много. Ние по принцип не тренираме. Събираме се много рядко така да играем за тонус и за... Опитваме се да се получи някакви комбинации, но не става, не винаги. За другия сезон ще участвате ли със същия състав? Да, това трябва да го каже ръководството на отбора. Аз съм много привлечен в отбора, в стария отбор на Паляцата бях, но трябва да питате ръководството. Същи състав. Аз лично имам желание да продължа да играя в този отбор, защото добре се разбира с момчетата. Най-важното е да се забавлява на терена. За организацията доволни ли сте вие като отбор? Да, всичко окей. В смисъл, на фона на първенството организацията е уникална просто. Добре, благодаря ти много за това. Благодаря за интервюто.